Един от най-големите състезатели и треньори в историята на българския волейбол Тодор Симов и популярният спортен журналист Асен Минчев представиха уникална книга, на която са автори. Статистическият труд труд безпристрастно по методиката на точкуването на Олимпийски игри е направено подреждане на мъжете национали. Волейболисти в своеобразна класация на личен принос за България от Олимпийски игри, световни и европейски първенства. Направена е и класация на треньорите, водили държавният им през всичките години. В книгата е поместена и класация по критериите на Световната волейболна федерация, а запалените привърженици могат да намерят и много статистика за Националните първенства от 1942 година до наши дни. На представенето в музея на спорта присъстваха десетки легенди на народния спорт, деятели и журналисти. Специални гости бяха президента Петър Стоянов и ръководството на Родната федерация. Първи в класацията при състезателите Борис Гюдеров, а при треньорите Георги Кръстев.